Господарю, идат! Господарю! Господарю, диви гъски! Ага, отлитат. Рано е дошла зимата за Дунава. Ниско летят. Да ги причакаме горе на билото. Дългоне! Спри! За скалите може да има румейски съгледачи! Надолу и загоре! Кога ще спираме конете си в средата на българската земя? Е, да бяхме птици, лесно, господаря. До вечера ще кацна в добатата край Адрианопол. Кой ще се надпреварва с мене? На тебе, болярино, давам 100 крачки преднина. Царя! Петра! Брат ми. Неко. До един ще ги избия. До един! Слава царю Калояну! Смърт на заговорниците! Прости, Господи, раба твоего грешного матейца. Жив не го дайте, цароубийца! Поклете, говеда! Какви царе бяха братята му, боляри като нас? Какъв цар е това, дет се крие като мишка? Мълчи, убийцо! Чакай! Ето ме. Какво ме гледаш? Скоро и тебе ще изправят тук. Кой ще признае короната ти? Само тия подлоги там. Не го кае. Би го! Трима велики боляри вдигнаха ръка срещу царската власт. Матейца каза какво са искали. Да ни продадат на ромеите. На враговете ни, дето още държат подробство половината от българската земя. Ала крива е сметката на уния, дето мислят, че тя няма да си бъде пак наша. И три места около масата на Болярския съвет. Сега са празни. Реших да седнат на тях.
Драгото от червен. Стрезимир от Вратица. Ромейска конница нахлува от Варна към Стохълмието. Стои под Овеч. Поход към нас. Да вдигнем тревога. Аз ще разбера. Михаил, умен и смирен. Хайде. Върви ти, стари. Балкан от Овеч. За ваше здраве, велики боляри! Слава царю Калуяну! Поход вече, чумалате! Ромеи, знаят, че риба се лови в мътна вода. Да пращам болярите да събират войска. Не! Ако тъкмо това искат, да се оплашим, да стане по-голяма бърканицата, ще накараме болярите да събират войска. Добре? Ами ако и те тръгнат срещу мене... Не! Не. Никому нищо, докато разберем. Да утихне водовъртежа, да се успокоят хората ни. Ами ако са тръгнали към Търнов... Ще бъдем на щрек. Но спокойствие ни трябва. Да разберем какво става. Кой е с нас? Кому да вярвам? Да вървим в трапезната. Пием с болярите, да се смеем все едно, че нищо няма. Доведи ми овечки боляри. Царете вика. Велик болярин го правя и помощ, когато поискаш, ще му дам. Мога съм. Лесно му е на царя двореца. Царската трапеза до него. Хайде, готов съм да се минем. Иди ти да строиш, да видим колко селени ще изкараш за ти работата. След бунта всички мислят, добре, че... Добре! Нека бъде твоята. Но искам здрава крепост. Все едно, че за тебе си я строиш. Намери княз Горил да ти даде 500 златици. Както строиш, румеите глуши ще те хванат. С какво да я довърша? Пари вече нямам. Колко даде за това, дето до сега си вдигнал? Всичко, което получих. Те, Бог ме е свидетел. Лъжеш. На тебе не съм длъжен сметка да дам. Още 200 златици има да ми дава царя. Ако сега стане нещо, не отговарям. Да съди твоите злокученци. До един избягаха. Избягаха? Да ти урат нивите. Крепост искате, а ни пари, ни хора давате. Царската дружина остава в крепостта. А ти продължавай строежа.
Още месец време ти дава, царе. Вълкан е спрял строежа. Иска още 200 златици от тебе. Там ще ида при него. А му се кланеш? Застали го. Велик болярин го направи. За румените и 1000 златици са нищо. Вълкан ще им се продаде, ако го заставя. Брат ти Петър казваше, ако Самуил беше притиснал болярите си, България нямаше да загине. Тогава застави ги да съберат войска и да ударим Варна, докато румеите мислят, че сме още слаби. Варна е силна крепост. Видяха, когато ме водеха към Цареград като заложник, стените й са по-високи от нашите. Обучена войска ни трябва за тях. Време ни трябва. За 3 румеи, поне по 1 българин да обучим. Разбираш ли? Само 1 на 3 да станем. Тогава, хайде към Варна, Белгуне! Ще му събера още 200 златици. Друго сега не може. Купувам го като наемник. Сякаш не е българин. Но без мир с болярите. Накъде? Царю, ти знаеш, и баща ми, и братята ми с половината злокученци загинаха в битките с румеите и заговорниците. Направи селото им свободно. Значи с една ръка давам власт на болярина, а с другата ме караш да взема от земите му. Не бива. Какво искат? Една шепа земя. За нея цял живот се мъчат. Дай ме. Все едно, че ме не възнаграждаваш. Да се отърват от вълка. Добре. Ама да помагат на строежа. Всички трябва да се готвим. Всички. Само 100, господарю. Княз Борил ги даде. Дай му го. Това е останало от братите ти. На Вълкан са много и 100 златици. Той свят Белгуне, коняр да си се родил, а? Утре ще препускаме. И на тебе ли е зажаднела душицата, а? Изгори ли до край, ще ме събудиш? Работа имам. Удари 3 пъти по щита. И после върви да подрежеш Белгун. Кой беше? Младен, наше момче злокученци. Хайде, вървете да носите.
Къде, господар? Към върлите скали. От три дни там са мъгли, нищо се не види. На стария път, нали знаеш, ромеите го разбиха. Хайде, по-бързо. Ние сме вече царско село, господари. Хайде! Господарю, пристигнаха кумани. Води ги самият хан Манастър. Какво има? Какво се е случило? Маджарите ме разбиха. Идвам за помощ. Ела. Чакай. Там е сестра ми Чичек. Настанете я в двореца. Ти си бил верен съюзник на моите братя. Но помощ сега не мога да ти дам. След бунта тук всичко се обърка. Още месец ги задръжте, докато събера войска. Сам не мога да реша. 1000 наши конника загинаха. Маджарите са силни. Ще искам мир от тях. Да спрат додето са дошли. Силите ми трябват срещу ромеите. Те не признават короната ти. Ще кажат, както казаха и на братята ти, че българите нямат царство. Те се съюзят с немците. Католици. Сега се карат с маджарите. Но само пръста си, като вдигне папа Инокенти, и те ще тръгнат срещу тебе, заедно с тях. Преди да стигнат Дунав, маджарите ще запалят Търнов. Силни са. Още един месец ги задръжте. После каквото поискаш, всичко ще ти дам. Виждаш? Зима захваща. Седмица имам срок. Не си ли върна с помощ след 7 дни? Моите хора ще търсят нови земи. Искаш да развалиш съюза ли? Каквото боговете решат. Мога ли да спя? Уморен съм. Върви. Лека нощ. Протестраторът Мелад да е минавал. Не съм го виждал, господаря. Все едно, че съм вътре.
Вълкан е избегал със златото. Поругаде твоята грамота. Сега румеите ще се смеят. Вижте колко е богат българският цар и свещниците си дава. Страхливци сме ние. Страхливци! С бой трябва да вземем Варна, а не крепости да строим. Ами маджарите, куманите бягат. Манастър е дошъл за помощ. Какво? По душе ли значи вълкът за това бяга? Нека бягат! Да се очисти земята ни от страхливците! Не вярват в силите на хората ни. Мислят, че съм слаб. Мислят, че царството ни загива. Не само свещниците, ами и коня си ще дам. Самият аз като свещ изгоря. Ала земята ни ще пребъде. Кога избягал? Оная нощ. Ще го хвана. Драгливият му кон не ще изгази лесно до проходите. Господарю, спрели са в падалото под върлите скали. Забравил си го с нощи при мене. Той добре, че не си е забравил и главата. А ти, княгиню, опита ли брат си, като си тръгнала подир нас? Кой е този? Протостраторът Мелат. Мой верен помощник и приятел. Тогава знай, протостраторе, че куманските княгини имат равна власт с князете. След нея и брати вървят 20 000 кумански меча. Той обръч може здраво да ги стегне. Обградете падалото и ме чакайте. Почакай, те сами ще излязат. Запали я. Господарю. Бързаше, нали? Куче! Върви. Върви надолу. Загоре. Всичко е вътре, господарю. Върви, Фовеч. Стегни крепостта и готви войници за Варна. Правете велик болярин на мястото на Вълкан. Благодаря ти за честа, господарю. Но мисли му, да не тръгнеш и ти по неговия път. Господарю. Върви, върви. Преди да стана цар, мислех, че само да се спуснем надолу и ще стигнем загоре. Но по този път само такива като Вълкан могат да се спускат. Ние по друг път ще вървим. И ти пръв трябва да тръгнеш. За Рим. Куманите дълго не ще удържат. А зад маджарите стои папата. Спогодим ли се с него, те ще мируват. Тогава, към Варна, както ти искаш, със сила да си я вземем. Какво ще му занесем?
шепа златици и един свещник. За него по-важна вярата. Да станем католици? Защо само папата да умее да търгува с вяра? Бог да ни помага. Да, това е той. Отче Доминик, ето писмото до мадярския крал. Той ще отстъпи от калояровите земи. От Маджарско ще заминеш за Търнов, като пратеник на светия папа. А българският пратеник? Протостраторът Милан ще бъде освободен и изпратен с почести по море за Варна. Щом Калоян види ръцете си развързани, той ще удари ромеите, за да освободи своите земи. Между Дунав и Егея трябва да се водят битки, когато войните на светия папа тръгнат на кръстоносен поход. Помни, земите между Дунав и Егея са като тая врата. Те водят към неизброими съкровища и слава за светия престол. Две царства пазат тоя път. Българи и ромеи. Съюзът ли се, няма път за кръстоносното воинство. Затова никога, никога съюз между българи и ромеи. За по-голяма слава на Господ. Дава срок до зале слънце. Предайте ключовете и ще останете живи. Елате в крепостта! Ще се закълнете пред хората на Варна, че говорите истината! Протостратор Ставракис. Къде е златото ти? Замина с корабите ми. Върви го гони. Тиш! Не! За такъв като него в пясъка. При другите! Варвари! Венецианец? Не. Българин.
изпратеник на царя до папата. Най-после. Добре дошъл. Аз пък съм пратеникът на папата до царя. Войводо! Калояне! Взех Варна! Взех я! Прав ли бях, а? Юначина! Стая броня ни беше в боя. Дар от папата. Е, разказвай. Остарял си. Защо така се забави? Плениха ме край Венеция. Най-напред ме мъчиха, после ме облякоха в злато. Кои? Рицарите. Рицари? Защо? Не ти ли каза негова милост папския пратеник? На тебе папата е изпратил една броня, а на тях 1000. И още прииждат. Готви се нов кръстоносен поход. Ще минат през Цариград. До сега, Доминик, дума не е казал, че се събират кръстоносци. Крият. Нека крият. Това е изгодно за нас. Кога ще тръгнат? Изглежда скоро. Добре. И ние ще тръгнем тъкмо, когато преминават. Ще си вземем загоре. Свика болярски съвет. Кръщане храни царя. Колко гладни гърлаги чакат? Колцина са. Половината са вкучени. Силни са ромеите, господар. Какво? Уплаши ли се? Ако трябва и Цариград ще сринем. Знаеш ли колко крепости като Варна има до там? Пред всяка ще останат такива кръстове. Колко тръгнахте? Останахме ти едито, не видиш. Съветът е събран, господарят. Махни ти, Етрихи. Ще искам мир с ромеите. Какво? Мир ли? Тук паднаха 1000 войни. Ромеите още са силни. А може рицарите да не тръгнат скоро? Толкова години готвиха третия поход. Ами загоре? Сега ромеите ще са като нас преди Варна. Между два огъня. Ако узнаят, че рицарите са тръгнали срещу тях, ще ни дадат загоре без бой, за да запазят гърба си. Така ли? Ами ако научи папата? Слушай, с този дявол шега не бива. Освен Доминик няма кой друг да му каже. Добрило! Намери княз Борила! Да задържи в шатъра си папския пратеник! Здравейте ги! Всички! Какво прави царя? Папа Инокентий е събрал рицари за нов кръстоносен поход. Ще минат през Цариград. Предлагат ми съюз. Ако се сдружа с тях, лесно ще ви ударя в гръб. Така ще ви ударим, че като чайки ще се разлетите. Искам мир с вас. Признайте короната ми и не върнете загоре. Ти беше заложник в Цариград, нали? Бях. 3 години. Нищо не си разбрал тогава от нас, варварино. Иди и кажи това, което чу. С тебе ще дойде протостратора Мелад. Ще чакам месец.
похода на юг. Плячка съм обещал на моите хора. Вземи плячката от тук. На юг ще грабиш българи, манастре. А за нас дадох жито, дадох коне. Делете с манастър. Видяли, че и стоя не можем се разбра. Ваша работа. И такива като гай да му берат греха. Пада ти се. Когато беше в двореца, и ти лаеше срещу болярите. Ама видяли колко е лесно да си болярин. Хавари сега пак да се тъпи за царе. Каква ти е наградата? Една пукната кратуна. Ако дойдат рицарите, и без нея ще останеш. Как е, Доминик? Лежи, 10-ти ден вече. Ела. Чакай! Какво се е случило? На, че ти. От ромеите? Не. Мелата още не се е върнала. Че ти. Че ти, че ти. Вижда ли съм го докарал по черковно му? Не се пише благочестиви. А светейши пап. Значи реши. Хубаво. Хубаво правиш. Какво губим? Влизаме в лоното на запад. Ватикан е всемогъщ. Знание, държание, сила. Но сравнайте. Отидем да кажем на Доминик. Шт, мълчи. Ех, ако ромеите са умни да се съгласят на съюз с нас, тогава ще види Ватикана нашето знание. И нашата сила. Ами това. Може да потрябва. Поневоля. Рицарите са псета. Ало откажат и ромеите. Какво ще правим? Лъжеш Светата църква. Дай ми 100 златици. Какво? Подарък ще приготвя за папа Инокентий. Да изкупя греха си. Нямам, знаеш, че нямам. Прати му мощи. На свети Иван Рилски може да му прати. Дай ми кръста. На него папата по-ще се зарадва. Не дай. Той ми от Божи кръп. Значи по ти е скъп от мощите на свети Ивана. Ех ти, попе. Дръж си го. Върви при Доминик. Грижи се за него. Кажи му, че съм някъде си чак зад Дунава. Като се върна, ще го приема. Не говори! Значи омразата ги е заслепила. Не е най-лошото, че отказаха. Рицарите са тръгнали от Рим. Новият кръстоносен поход е започнал. За това се събираха. Все някога трябваше да тръгнат. Но ромеите на какво се надяват? Безумни ли са? Не разбират ли, че тъкмо сега трябва да сме заедно? Друга сметка изглежда си правят. Преговарят с папата. Ще сбъркат този път хората. Мислиш, че рицарите ще оставят питомното и ще тръгнат срещу нас ли? Какво имаме ние? 100 златици за дар на папата Диря. Цариград е целият в злато. Видя ли го? Видя го. Ще се откупят ромеите. Защо загубих толкова време? Доминик до сега щеше да е вече в Рим.
Отдавна трябваше да се видим, отче. И писмото до Светия Папа отдавна съм написал. Предай на Светия Отец моя смирен поклон. Кажи му, че ден и нощ ще чакам да ни осяе неговата благодат. Добре ли? А това за твоето търпение, отче. Царът ли беше? Не ме потърси. Заминавам за Рим. Слава Богу! Значи ромеите са отказали. Да освети Бог пътя ти, отче. Вчера получих от Божи гроб един красочисто злато. Дар на Светия Папа ще го прати. И на тебе искам да дам нещо за спомен. Ти толкова ми харесваш, отче. Ела. Пак ли не спиш? Не мога. Кога ще живеем ние, Калояне? Годините минават. По цял ден те няма, а нощите ми не мигваш. Добре ли е, Мария? И тя като мен. От кога не си я виждал? Ще забрави, че има баща. Не мога така. Пратих да викат манастра. Прошка му искам. Рицарите стоят пред Цариград. Стоят и не тръгват за Божи гроб. Какво ще стане, не знам. Ще се разберат с ромеите, най-много от това ме е страх. Поне тая нощ заправи за това. Защо не идеш да доведеш, брат си? Малко е войската ми, а новите още не идат. Ако се случи нещо... Не мога. Лека нощ. Нещастен Цариград. Знаех, че ще падне. Помниш ли, казах ти, че ще сбъркат хората, знаете? До тук целта на папата е ясна. Ами от тук нататък... За Божи гроб рицарите няма да тръгнат. Но към нашите земи... Едно разбирам аз. Сега Загоре е без господар. Да си го вземем. Те ако тръгнат насам, все едно кой владее Загоре. Но поне границата ще бъде по-далеко от нас. От тебе. Да тръгнем. Ще тръгнем. Сега можем да минем без жертви. А нека и рицарите видят, че не сме страхливци. Събирайте войска. Но без шум и без тревога. Мълком. Хайде. Манастър ми трябва сега, Мария. Седем десетици. Чакай. Стризимир пристига. Нему ще дадем 200 меча, 300 копия. За стотниците му оставете 10 ризници. Сега на тебе, Драгот.
300 меча. Вземи от тия, дето пленихме от биремата на Ставракис. Късите копия оставете за манастра. Има право, той ги плени. Ама ако дойде, ти знаеш ли какво е обиден куманин, а? Още 50-ци. Седлото за мене, а? Охо! Ха! Слава на боговете! Е, с кого ще се бием? Тръгваме към Загоре. То се разбираме, кои са там сега? Един господ знае кого ще заварим, но риба се лови в мътна вода. Сега му е времето да си го върнем. Сядайте! Какво е това? Защо си дошъл? Похода се от мен. А? Защо? Не знам, аз се обърках вече. Момчешка работа. Назад, напред, напред, назад. Царска заповед. Мене вече не ме търсете. Ионициум Рекс. Слава царю Калуян! Слава царю Калуян! Благодаря ви, боляри и царедворци! Бог даде това, което искахме. Без кръв, Загоре пак си е наше. Върви при Белгун. Утре ще се надбягваме чак до Загоре. На всички боляри ще дам 100 крачки преднина. 200 можем. А на мене колко ще дадеш? А на тебе... А на тебе... Господарю, Доминик, чака. Ти нареди. След коронацията. Чак в Загоре ще идем. 3 дни ще яздим. Все е поле. С тебе като равни ще се надбягваме. Почакай малко. Все за тия рицари приказват. Вампири ли са, таласъми ли? Плашила, само че железни. Свършихте ли крепостта? Не.
но скоро ще си дойде. Ставракис? Кой те изпрати? Рицарите превзеха Пловдив. Колят наред. И архонти, и селяци. Да ви колят! Пада ви се! И на вашите в Загоре не прощават. Не питат кой българин, кой ромеец. Ти за нас не се грижи. Папският пратеник е още в Търнов. И ние имахме договор с тях. Товар и злато им дадохме. Като ти задимят под крепостта, ще ми повярваш. Защо идвате? За помощ. При Калояна отиваме. Първете. Знам тайния изход. Няма да позволим на рицарите да запалят нашето село. Хайде. Вземайте оръжието. И утре в Загоре. Къде е Младен? Не знам. Без годиник си, а? Ще ти намери мъж. Докато открием разбойника, синца ви ще държа в крепостта. Хайде! Ние сме царско село и царя ще ни свети. Добре. Тебе ще оставя в твоето царско село. Обесете го на онова дърво. Дядо! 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 Стой! Какво става в Загоре? Не знам. Пожари, господарю. А селените бягат. Младен поведе злокученци. Ограбиха оръжието. Още ли не си слизал надолу? Не съм. Опасно е. За кога чакаш? Доминик избяга. Как? Нали уж? Вие царско село ли сте? Всички мъже в крепостта. И само да посмее някой да бяга. А жените и децата къде ще оставим, господарю? Няма го вече злокучени. Болярнат го разори. Ако не те познавах като мой хранен човек, щях да помисля, че си оживял вълкан. Тия хора може скоро за бой да потребват. Как ще ги събереш? Погледни я. Мислиш, че баща и братята ти ще тръгнат подир тебе ли? За една неделя да им направиш колиби. Изпрати съгледвачи в Загоре. След 3 дни чакам вест. Стража, заведете я в двореца. Мъжете на страна! Бързо! Ти не беше ли от злокучене? Какво правиш тук? Болярина Огай ми изпрати да ти служа, господарю. Кому? На мен? Ягове ще сводник. Защо плачеш? Пусни ме, господарю. Не мога да привикна в двореца. Вашия дом изгоря ли? Изгоря. Какво има? Мария не е добре.
Тука ще останеш. Къде? Бягаш ли, отче? Защо? Отивам до Цариград. Чак Цариград. Папските войни са вече близо. Загоре. Загоре? Я не се преструвай. Калуен знае ли? А ти откъде знаеш? Ромеите искат помощ от нас. Ако помогнете на ромеите, ти пръв ще пострадаш. Тук е най-лесно да се удари. А рицарите зачитат само покорните боляри. Католик не ще стана. Приятели търси император Балдуин. Злато, подкрепа ще имаш. Ако искаш, закълни си и ти. Значи с една ръка корона си давал на царя, а с друга си държал това под плаща си. Ех, вие разбойници во Христе. Чакай ме в крепостта. О, как се сети за мен? Откако ти ли в планината, съвсем ме забра. Лоши вести носи, княже. Загоре гори. Опази Бог. Палят, а? Но Калуян е силен. Но тука няма да стигнат. Кой ги знае? Те Цариград превзеха. А Калуян ме кара колиби да правя. Какви колиби? Населяците. Запали ги поради неподчинение. А царят ми кара ново село да вдигам. Слушай, княже, дойдох за помощ. Злато нямам. За колиби злато иска. Селяците сами ще си ги направят. А, не. Цар иска големи, хубави. Дай ми 100 златици. Откъде? Няма. Откъдето си взел за всичко тука? От царското съкровище. Давай, за царско село е. Нямам. Ти забрави ли, че аз бях в двореца по време на бунта? Когато всички грабехте? Не трепери. Никому няма да кажа. И на мен не ми се мре. И аз подписах грамотата на Балдуин. Закълни се. Калуян изпрати милат при император Балдуина в името на Бога. Трябва да бързаме. Аз чакам вести от Доминик. Цар Калуян ти желая здраве, господарю, и иска да не посягаш на земите ни. Тия земи бяха ромейски, сега са наши, чак до Дунава. Това е наша земя. Ромеи я тъпкаха, сега вие.
но тя е българска. Отведете го! И кажи на твоя вашлив цар, че назад няма да се върнем. И други върху нас са вдигали меч. Помни, Балдуине, с каквато мярка ни мерите, с такава ще ви отмерим. И ти тук, мръсно папско куче, бъдете проклети и вие, и мръсния ви папа. Дойдоха българските боляри, които подписаха. Колко са? Четирима, и петият е сестриният син на царя княз Борил. Да влезе той и един барон. Беда, братовчеле, дано Бог ни помогне. Какво? Обиколих всички проходи. От Загори прииждат бежанци, голи, боси, а болярите ги гонят. Казах на Уга и той ги не ще. Защо? Защото имало и много ромеи между тях. Така не бива! Иди ти, дано от тебе се стресне. Добрило! Приготви, Белгун. Угай вече прекали. Господи, прости ми и помагай. След мен! Царя! Царя, дръжте! Крепостта горе. Стой! Стой! Назад! Назад, господарю! В крепостта има заговор. Посегнаха на царя. Не мога. Мария вече спи. Два дни залък не си хапва. Вземи. Вземи.
Почини си, господарю. Седем години градих. Мислих, че съм стъпил на скала. А той измамлив пясък. Какво искат предателите? Не, така повече не може. Трябва да тръгнем. Но кого ще водя? Само царската войска ли? И за един бой с рицарите няма да стигне. Още 10 по толкова ни трябва. Черните, простите люди, неуки, необучени, те ли ще спрат рицарите? С тия черни люди братята му освободиха земите ни. Хората сами се вдигнаха вече. Загоре кипи, Пловдив се бунтува. Всеки беглец е готов войн. Само му дай меч, ще го поведи. Кому? На пловдивските богомили ли? Еретици! Притиснат ли ги рицарите, ще насочат мечовете си срещу нас. Мир! Нека спрат до планината. Изглежда Бог не иска да ни върне за горе. Не! Бог в тая работа пръст няма. Ще тръгна. Всичко, което може меч да държи, ще събера. Но само с пешаци нищо не можем направи. Конници ми трябват. Конници. Ех, ако беше тук манастър. Още утре тръгвам. Скитник, защо му вярваш? Манастър е честен воин. Ще се разберем. Исках Чичек да иде да го доведе. Но тя вече и в стаята си не ме пуска. Иди. Иди ти я помоли. Студено ми е. Тресе ме. Господаря. Не трябва вече. Ела с мен. Ей, тук беше господар. Музиката.
деца. Аз? Какво ти направи? Не съм. Заклевам се в детето. Къде е златната ти подкова? Мария си играеше с нея. Ще те убия! Змия. Пишеш ли? Ами гръцки пишеш ли? Ами като не знаеш ни български, ни гръцки, какво правиш тук? Колко сте там? На 100 места по 1000 оставихме. И още се събират. Хора, колкото щеш. Ела да ни водиш, господаря. Манастър. Но иначе може да стане късно. Вървете и кажете. Ще дойда. Дръжте се заедно. Палете всичко. Хляб да нямат. Камъни да едат. Запушвайте изворите от жажда да пукнат. Дръзнете ги ден и нощ. Покой да нямат, сън да не видят. Всичко ще направим. Подарък ти го пращат въстанниците. От кого го взехте? От един рицарски поп. Жив ли е? Жив. Пазете го. Искам да го видя. Той знае кои са в заговора. Сам ще го разпитам, господарю. Все едно, че честта ме връщат. И ума. За колко дни можем да съберем ополчението? За седмица. Вдигай го за 3 дни, ако можеш. Мога. Откакто я взеха в двореца, нито чухме, нито разбрахме нещо за нея. Питах един път Мелат и той нищо не каза. Хайде, срамота е. Я погледни. Толкова народ събираме, а си обесим глава. Не отива да се бие за царе и боляри, а за народа отиваме да се бием. Хайде. Слушай, умната, че цялата болярска глутница е горе, крепостта.
Младен, дето избяга в Загоре. Мислите, че като тръгнете с голи ръце, ще свършите нещо? Няма да тръгнем с голи ръце. Ти, рицар, вижда ли си? Кой ще ви води? Мъката, дето ви в дворе сега не видите. Калоян тръгва срещу рицарите. Слава Богу! Ей, хора! Цар Калоян ще ни води! Цар Калоян! Е, никакъв куманин. А селените? Събират се още. Гората гъмжи. Господи Боже. Аз да съм на твое място. Планината ще запаля. Всички да изгорят. Къде са тръгнали? А като ги избие, кой ще море? Не виждаш ли Куцо и Сакато се дигнат? Ако смееш, иди да ги спреш. Тие има кой да ги спре. Да вървете, що би ми се бре. Но Калояна трябва да спрем. Разберете. Иначе спукана е нашата. Само Борил сега може да ни помогне. Балдуин нас не ни знае. А другите още не идват. Само Борил. Аз без манастър към Търнов не тръгвам. Къде предводител? Към Адрианопол! Защо? Плачка! Отведете я в Търнов! Аз сама знам пътя за Търнов. Към Адрианопол! Каза ли нещо, Доминик? Каза, господарю. Долу е при блатото. Наши хора го пазят. Каза, че... Господарю, обсъденият Адрианопол ти праща последното парче хляб. Помогни ни. Кажи, издаде ли? Не си спомням. Ще те спаси. Спомни си. Какво им каза? Не си спомням. Угай. Драгота. Труки, труки. Не помня. За кого
друг ли го каза? Михаил. Друг. Повече не зная. Куче! Няма го. Чакаме, докато и те изядат последното си парче хляб. Господарю, хан манастър пристигна. Приятел ли идва? Или враг? Ако не ти трябвам, мога да се отида. А не! Конницата ми трябва. А тебе ще те убия. Всичко знам. Ти си изменник. Щях да стана изменник. Ти си виновен за това. Чичек ме заведе при Огай, а конниците тръгнаха след нея. Искаха плячка. Защо дойде, те питам? Куманите са там, където има плячка. Ако бях изменник... Добрило! Тая нощ хан манастър ще ми бъде гост. Последните стада.
Дразни рицарите, докато излязат от лагера. Позволете на мен и на рицарите на Блада нападнем. Не разрешавам никой да ни излиза от лагера. Каква чест за вършливите варвари. Адрианопол до Великден ще падне. След това ще смажем всичката тази сган. Аз съм гладен, сир. Помислете, графе, че са ни взели добитъка просто назаем. Аз съм гладен. Помислете, че постите за Светата църква. Ако някой тръгне на своя глава, ще бъде сурово наказан. И отлъчен от църквата. Днес е Велики петък. Бог не иска кръв. На молитва, сеньоре. Император Балдуин заповяда всички рицари да отидат. Донеси ми вино и храна. Давай! Давай, рицари на Бла! Само един отряд. Виждам. Ще ги пропусна. Отварите! Чакай! Стой! Пуснете ги да минат! Дървета няма да издържат тежката конница. Трябва! Рицарите зад блатото и бий! Плячката е твоя! Ду-ду-ду-ду! Граф Луи де Блуа оцелее, ще го обеся сред лагера. Трябва да им се помогне. Там гинат Христови воини. Сир, граф Луи де Блуа моли за... Thank you.
на Бургундия, Фландрия, Бретан, ломбардци, венецианци, нормани, войни на папата, часът на Божия гняв настъпи. Бог вдига ръка да ви поведе срещу неверниците! Българска, за славата на оръжието ни, бий рицаря! По местата си. Thank you.
каквато мярка мерихте, с такава ви отмерихме.